Долу има зомби, де. Ма ти гледаш към хуя ми. И здравейте хора, ние сме Тефоидени и в това видео ще играем на... Майнкрафт, нашето оцеляване. Не преди да започнем с клипа, не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео и да коментирате дали искате втория епизод, а сега нека се мятаме към клипа. Какво да се мяташ, бе, тъп? Мятам се, готово. Аз ще събера малко дърво. Също така това не е Зависи. първия клип. Не баш първи, ама да. Първия клип е. Абе, да. Горе-долу. Само мога ви кажа, че този Тефо не разбира от Майнкрафт. Само първата игра на Майнкрафт. Да, бе. Никога през неговия живот не е играл Майнкрафт. Той е някакъв лабил. Плановете в този епизод са ни да си направим поне къща. Може би. Или да намерим място за къща, зависи. Сега колко камък трябва да събера, бе, ти какво искаш? Меч, брадва, кирка? Всичко. Всичко по едно, добре. Ти ли си копача, бе? Да, бе, на мен така ми виках. Също втори епизод ще има на 5 лайка, ако ги съберем, веднага качваме втори епизод. Вече направих хобитката тук, хобитка имаме, хобитка. Нема живеем тука, бе, ти от ли си? Да, ги камиш, чупи хобитката, нема чупиш хобитката. Това Да, видео го намерим снимаме място. за тези вече. Трябва сега да намерим място. Само ако мога ми дадеш, нали? Дръж, Ехе. дръж. Тя си ги взех. Тапанар. Взех само меч. На ти бе, бездомни. Взимам ти крафтинг тейбъл. Не бе! На, бе, да. Аз тръгвам да търся място за къща. Ай, направи двамата идем. Как е бе? Аре, бе. Чакай да си направя печка надолу, бе. Ще да взема цветя тук от тия розовите. Тука сега ще взема малко цветенца тука. Да, примерно, защото нашите цветя розови. О, овца! Сега е... О, сега е... Не, малкия, бе. О, клип май, той няма види бял свет. Охо, гледай какви дървета имат. Май нямам. Опа, ще го пребаннем по живот. Къде го избега, бе? Видях. Ето, тук съм. Ако имаш такова овце, такова храна, от овце такова, слагай в печка. Бе, 20 имам. Тук ли ще живеем, Сложи бе, ги, бе. тук ли си? Не бе, ти не отли си. Добре, бе, сега. Просто за храната само. Тук за храната да направим без. Ще я да почупим малко. Не, килими, бе. Той ми чупи крафтинг тейбъл, Не, бе, не, носа, бе, не. Ети, бе, го. Агресивни. Не, бе, не бойш, не аз. Бе, ти си некъде. Чай, че съм на едно малко ме плаши с тези движения, защото те такова ноза. Много са резки, викаш. Да. Ти те така влизаш, е така. Еми... Ние тук ще загубим ти от ли си? За какво ти е, бе, да си така? Не си живеем тук. Тук е много тъмно, леко става. Тук ще ни налазят. Дай, ако искаш, дай да правим лодка, лодка. Това лодка, бе, ела по това, бе, тук. О, мале, ще живеем в пещера, искаш. Може, между другото, ако има някой. Гледай, бе, гледай там. Че се му убия. Това прасе с рекламиране. Добре, бе, Там е, тук е яко. Тук е яко, бе. Има и въглища. Има и айран. Значи ще сме тук там, не ме справим къща. Ама ела, ако искаш да спим. Чай, само берем въглища. Да, направо тук ще спим. Добре, стой си просто да готвя от тебе някъде. Първа вечер в Майнкрафт. Втора. Какво може да се обърка? Нищо, освен можем да се издумкам.
Айде, пак такова. О, не, Май просто се въртим в избегна, кръг или? Не. Се въртим. Не, ама да. Пак тая гора. Обаче, верно май се въртиме в кръг. Аз ти казах. Тук бяхме минус 200 са първите или колко беше това. Давай сега само напред, няма спираме никъде. Точно. Отдясно има... Тук има такова, тук има такова. Какво бе? Да, ако искаш нагоре по това. Ми, аре. Дано намериме спрус дърво нещо такова, защото това ми е най-любимото дърво. Но в принцип яко е. Вземах тия цветя, бе, те ми са любими. Това път светяш взема. Взема, аз съм малката цветарка. Минаваме. Леле, като спрял си, гледай. Леле, това Справя. ма се спрял. Та не му опува, гледай го. Удавник. Сега ще обавим. Не бе. Ще ти разпорим задния център. Не му ме хванеш първото, което е па ще ми разпоря. Иска да стигна да хвана. Тук full damage. Дали има full damage? Еми има. Добре. То се изгуби. О. Ей го е. Не. Свършим паражолите. Май ще се живее тук иде. Не бе, има още напред. Къде има напред още? Там е равно бе. Чай ще се пробвам Къде? да маркна, мислим си, че играем в Fortnite бе. Той това остава да играем Fortnite. Да, също, мога да пишете в коментаря дали искате клип на Fortnite. Да, и не само на Fortnite. Който иска. И на други игри, мога да давате някакви идеи. И на Кое ви се... порно живо. Кое ще... Гледай какво намерих. Мале, тук живеем, тук е равно, перфектно. Ама и там има Кого? такова. Ма трябва да намерим село наше. Па тук би трябва да има. Еми битва. Ама само би. Къде на там бе? Продаваме тук бе. Добре, вземи гаш видео тук за си. Аха. Ако нямам 30 работи в момента. Още запалим бе. Няма да ме запалиш. Село, намерих! Запали ми. Намерих село. Значи си имам бутушки, чай сега те вика. Тук е перфектно. Охо. Мале, чай да се Намерих село бе, намерих село бе. Аз ти казах, тук ще е перфектно за живе. 14 обсидиан, no way! Нема шанс! Имам запалка. Ние ли сме? Няма шанс Ние да сме. бъдем съвпадени. Брат, това... Нема шанс, искам да видя. Добре, бе. Това е перфектно такова Стик, за спидран. Да, това между другото, то ще е перфект. Ето тук ти го хвърлям. Го вижи го човеко. Бах ти! Аз ти кажа, аз съм факир, сега ще направим един тест, жълбе, маре. Още едно такова. Сега отивам да го обера. Това е за спидран, бе. Диаманти! No way! Колко? Това е един. За една лопатка. И една гаща между отивам гаща и за мен и за теб. Я вземем само ботушки. Ела бе, Ще му оберем леко. къде отидем? Чай да оберем тук някакви картофи, мартофи. Добре, тук ли ще останем да такова? Ако искаш тази вечер ще останем и на другото си. Не, като цяло тук, ако искаш, може тук да живеем между другото. Тук отгоре на това. Чай бе, нищо не взема. Ако искаш, може тук да живеем. Тук има и дупка даже. Не бе, там не видели колко е равно. Добре, ела да дам гащи. Вземи го този компостър, бе. Добре, над гащи е тук ти. Вземи компостърът. Ма не мога. Фул съм. Къде гащ си хвърлил? Там бе, там. Чай, аз съм фул, бе. Ела спи тук, спи. Чай, взема компост. Добре, виж, запиши корята на това след да се върнем назад при мен. Помощ, умрех. Айде, то те зачатка. Отиде си.
Аз съм професионалист. Той не мога го крит. Виждам такъв си професионал. Той не мога го крит. Готово. Не мога да Колко го айран скрадна. даде? Нямам място да го взема. И сега 30 айран. 5 ли даде, бе, де? Дай, виж, чуй, виж, ако искаш, тази време в тая тука, ме то има още ако... Добре, стой тука ти в село, аз видя да нема още някъде в село. Къде ще ходим сега, бе, ти от ли си ела просто? Стой тука, бе, ти там, ка. бе, там, бе, гледай. Да, бе, чай, само да видя тук. О, тук има такова, книги, ела, вземи. Тук има трето такова, бе, или ти беше в това? Бех в това. И па може да има, не знам, аз съм го спуснал. Има някакви турбички тук. Може да вземи. Ама сам да кажем на хората, че не може да си цъкаме извън кадър, обаче чиитове няма, даже може да им покажеш. Да, чието, ние даже нямаме оунър такова. О, тук има лава по... О, айран, охо, ние сме перфект. Това между другото перфектен сид за спидран. Енче, тук може да си направим къща, бе, бах ти, тук много... Тук между другото, къде аз тук наравно, тук колко равно има. Да, бе, тук точно, защото там стрелва. Добре, бе, ела сега да направим нещо тук, бе, къде ходиш? Търся да видя да не може още някъде си. Въпросът е тук, баш до селото или малко по-натам. Малко, ако искаш малко по-далеч от селото, защото като ги направим там да се издумкат абсолютно всички, ще почне алага. Да, ако искаш някъде тук да направим това. Па, тук е добре. Тук има. Да, но тук има лава по лама. Там, там има още, виж. Там има още. Тук ще живеем. Там има. Точно. Добре. Тук па има някакви дупки, тази ще ги се помня тук. Но виж бе, ето там имаше много, тук има много тук ще рамка. живеем. Ча не мога да търча с... Тук. Трябва да видя. Да, между другото, тук не е лошо, виж, тук. Да, бе, той също там ли ще е тук. Да, ще е тук такова, слагам на работите. И също хората могат да дадат някакви идеи за постройки или нещо. Чай, те не ще иде. Вземи ще иде. Сега въпросът е, виж, да направя ли кофа или да направя кирка и меч. Кофа, между другото. Ще дам на теб. Защото аз съм малко дъж. Ако искаш, дай да, виж, чуй малко. Дай тук да изравниме поне този епизод, да почнем някакви ферми нещо. Добре, бе. Ако намеря вода... Трябва да направя честно. Бах ти колко равно е тук, ние ще се изгубим. То сега като... Въпросът е да ще правим каменна... Да дам лопата. Има една там имаше. Бах ти равното е тук. Чай да видя тук му има още. Тук между другото има и пещери, кончета има даже. Съм златна лопата. Да, ако искаш почни някакви там ферми там направи, там поне за храна нещо. Аз даже само да взема тук какво имам, намерих някакъв самина там да има. Обаче от към Айран и от към Кол, тук в този сървър е много, от към Кол особено, има, обаче Айран дава по едно са. Минус един. Какво ще правиш сега, ферми или нещо? Да. Добре, там някакви ферми почни да правиш, аз сега ще дойда, ще влезна. Също хората могат да ни последват и в TikTok, ако искат. Бе, кажи го, дай саплингите да поставим. Тук. Нема ги. Чай, бе, луд. В турбичката са. Много. Могат хората да последват и тебе в YouTube там за едитите, между другото, мене в TikTok. Ще оставя там линкове в
Е, тук може да направим мина, виж, ето. Но... Е, тук надолу може да направим нещо тук, не знам какво ще има, не знам. Ще направя още една печка. Не ти кам. Мръдни малко, мръдни. Това не мога да сложим, бе. Трябва да клекнеш по принцип. Знам, не съм много. И... Типа, тук са. Що го местиш трябва, бе? Дай обсидиана. То колко печки ще дай обсидиан. Не тука. Ево. Имаме между другото много обсидиан, може да направим и крафт и такова. Дай Да, бе, дай ти ми нали сме имаш къде един да... диамант, бе? Ма ни трябва два. Еми... Еба. Добре, сега ти предлагам да взема да сложи крафтинга на този фон. Ми ти го щупи Сега. по принцип. Ето там го сложи, някъде тук. Я дай да измислим къде да сложим портала, бе, примерно. Ма няма влизаме се. Ма не сега портал, бе, сега, бе. Да направя, да си направя, аз съм на такова. Ево да спи. Да, че аз направя такова. И направи ли такова Sugarcane ферма или? Sugarcane, не знам къде. Да, у мене аз ще направя. Е, тук ще го оставя, виж, тук ще го направя. Добре. Сега. Какво ми трябваше? Абе, имаме 3 аера. Знам. У мене имам още, ме. 3 айрон, правим една айрон кирка. Ще басим златната. Чай, бе, не така, не, тук, не тук. Добре, да. Сега подмине. Що, бе? Не, бе. Ще виж. Ево, тук са два, тук е един. Ма да, Да. защото нали от тук има вода и от тук ще има вода и така става такова, аз тук малко се обърках. Добре, виж сега, въпросът е как и къде ще направим къщата и от какъв материал. Предлагам да с такова дърво да ни е къщата. Еми, то такъв материал има най-много. Това, че. По принцип, това дърво се фарми най-вече. Чупи ми се градовете. Айде. Ела ти там моят Дай някаква брадва. запина. Ана там колко овце има, между другото, сигурно имаше 15 овце на едно място. Трябва да ги вземем. Ама... Да, бе, ще го вземем извън кадър, ще ги вземем. Мале, то чест. Направо си е... Друга то чест е страшен. Това направо коли няма така. Защото, верно, там коли е няма на- тук. На едно дюрабилити ми е едно такова. Добре, аз ще приключваш ли, бе? Май това ще е от първи епизод. Еми, аз така мисля, защото вече става и много дълъг ще стане. Еми, надявам се да ви е харесал този наш първи епизод като цяло в YouTube и нашето оцеляване да ви харесва и да го лайквате, да го продължим. Така че и до следващия път, довиждане. То си пак чакай малко, бе. И да, май това ще е всичко този клип. Пишете в коментарите някакви съвети, някакви неща, някакви къщи да правим. Някакви ферми. Нещо такова, да, и някакви предложения за поредици, които ви се гледат, примерно. Да. И... Да. Довиждане. Това ще е всичко от този клип. Довиждане.